Здравейте, поздравители, аз съм Мегасворд и днес ще направя една игра, в която ще трябва да познаете един отговор, който ще бъде труден и ще спечелите една от тези картите и така аз ще реша кои ще са картите. Ще има двама победители. Първия на първо място ще получи от тук поне 4 или 3 карти най-много. Втория ще получи най-много 2 или 3 карти. Значи, ето и го направя. Например, първия ще получи 4 карти. Втория ще получи 3 карти. Ето и ще го направя. Ето ги картите. Има черни, бели, разноцветни и всички с печат. И да, това са картите. Значи, ето го и въпроса. Тъй като аз изчайте ще се върна. Добре, хрумна ми. Какво трябва да отгакнете? Какво трябва да отгакнете? Значи, ще кажа 3 чудовища, които на мен поне са ми любими. Всеки един от вас трябва да познае едно чудовище. Не. Да, едно чудовище. И ако е близо, ще получи 2 карти. Ако е правилното чудовище, 3 карти. Така. Сега, ето. 4 карти. Не, говорих с трети. Слайфър да Sky Dragon. Изкромвача. И Обелиск Торментор. Напишете долу в коментарите коя може да е моята любима карта. Независимо коя ли ще сте близо и поне ще спечелите карта. Бати бича. И да, хора, това ще бъде всичко за този клип. Продължете се за мен, Супервик и днес Гейминг и Милкон Радвената за други и не забравяйте да дадете един палец нагоре и до скоро!